в събота разговарях с директора на Русенската болница, където е настанено момиченцето. Слава Богу, стабилно е, вече е така. Разговаря, тъй като наистина в тази ситуация беше изпитал сериозен голям ужас и психическо разстройство. Лекуват изгаранията, 8-ма степен са изгаранията. Според лекарите правят всичко възможно да няма и белези, тъй като това е младо дете, момиченце. От една добра идея се случи така, че пострадаха деца, за съжаление. Забранил съм използването на всички. При такива демонстрации се използват такива пиротехнически средства. Сега колегите твърдят, че става въпрос за некачествена граната, но въпреки всичко няма да позволя да се използват такива средства, за да не избегнем други такива инциденти. По процедура се извършва разследване, то се води от следствието под надзора на прокуратурата до решаване на случая. С моя заповед е отстранен директора на областната дирекция, тъй като разследването ще касае негови действия, така че те да са обективни. Това е, което мога да ви кажа. Още един път искам да се извиня на родителите за причинените щети.